За втори път това вечер! Любимото ми Русе! Как е? Айде! Аха, любимото ми Русе! Аха! Давай, газ! Айде! Не ми се лигави и искам да изпълнеш евроя до 3. Право да ми плеснеш. Знаеш с тебе имаме история. И си ми първия, ама се втория. А тука ми мирише на лукс и на секс. Айде! Голямо е газе, кара ген. Да си кеша сам, що те тарика. Тюрбото заключва и главата му изключва. Голямо е газе, кара ген. Да си кеша сам, що те тарика. Става и шамари. На всички го пресани. Айде! И скажи ме! Да изпадна за писерия, да посъдя твоята материя. Искаш ли бак, мене да ме видиш и бак. Да изпадна за писерия, да изхъпя твоята материя. Още няма те, няма спирачки. Не спирай, скажа ти история. Ти си ми първия, ама се втория. Нито е хит и е топ и е 6. А дупето и вип и е топ и е без. А тука ми мирише на лукс и на секс. Голямо е газе, кара ген. Да си кеша стар, що те деликат. Тюрбото се ключва и главата му изключва. Голямо е газе, кара ген. Да си кеша стар, що те деликат. Става и шамари. На всички го пресари. Искаш ли ме пак. Мене да ме видиш да изпълна за писерия. На кожената пицерия. Искаш ли пак. Мене да ме видиш и пак. Да изпълна за писерия. Да изхъпя твоята материя. Тюрбото се ключва и главата му изключва. Голямо е газе, кара ген. Да си кеша сам, що ти тарика. Става и шамари. На всички го пресари. Искаш ли ме пак. Мене да ме видиш и пак. Да изпадаш за писерия. На кожената пицерия. Искаш ли пак. Да изпадаш за писерия. Да изхъпя твоята материя. Аплодисменти от всички вас, Русе! Много готини хора бяхте тази вечер. За мен беше удоволствие. Благодаря за готиното посрещане, а сега ви оставям в ръцете на моя страхотен колега. Забавлявайте се както винаги, Русе номер 1! Айде, колега, ти си! Сега толкова, че имам да пия 20 шока на чака. Живи и здрави и бъдете, благодаря ви с цялото ми сърце, бяхте наистина страхотни. Шоуто Месец отново иска да не чуя силни аплодисменти за Тени Александрова. А сега време да продължим нататък по официалния рестарт на вечерта сега.